Вика, излажа камари, днес като взема на чешето с водата, взема пакотуния с пъзълчета там, пакот горе слага пакотка, че го да. Точно се почва да се Как се пише, че идиш? Обаче нещето, като не да се играе от количката, да грипата и да е мала може. Да, смъкваш ми гащите, бе. На киселина добре, нали? Ама и като сготвено. Що като? Тати. Добре, на киселина, там екстра. И то много време трябва да го извадя сега от тук. Да се уменява да се кисело, ще го прехвърля. Браво, тати. Браво, татенце. А, не, бе, тати. Меренджейката. Той като холивудска телевизия. Млад меренджи. Ушта телевизията. Телевизор да не види мене. Да не види мене. Здрасти! Ага! Прикликна! Какая? Оля, гледай да го прави. Какой прави? Иди пак! Не давам да снимат. Аба. Аба. Лика! Аба. Излага ли татати? Я изпея на песничка. Изпея една песничка. Ня-ня-ня-ня-ня. Като и веселича, голяма е деца, играят и... Голям веселичко. Дръм, хлоп, троп, бум, тряп. Ама баща ти ще обичаше да го там, а ти не е правил. Не знам. Ясно.
Ямата. Ямата по-малко. Че ги залува с кабачки. Как Бирко, ой, че сладък. Аба! Не! Какво направи тати? Изпее на песен. Тати детектив, а? Тати, ти прави снимки. Ще ги сложи във фейса.